да, о да, о да, о да, о да, о да, било какво било, края на работното време е дошло. Караме да кажа било какво било, караме да кажа си по едно, запомни ме с добро. Било какво било, покания почерпия едно по едно, харабия в хартия, кажи що ето, целуния защото било какво било. Тук е така, дай му не го мъчи, дай му сега, съмва се бързо, не стига нощта, искам я пак и на сутринта. Тук е така, спрете земята, искам да сляза, да ме няма няколко часа. Маска сваляй, газ давай, влизам в джаза, не ме занимавай. Тук е така, ние сме момчетата с лудата глава,